за съжаление, така не успяхме да победим така важния матч с ЕРЕ тук, но мисля, че срещата с Черногора ще е коренно различна. Взели сме си доста пулки вече от предишни матчове, така с отбори от нашото ниво да не правим добри резултати. Надявам се така този матч да го изиграем първо за българския народ, защото така, моето мнение е, че нашия народ е наистина доста смачкан в момента и мисля, че футбола е нещо, което му дава така някакъв стимул, като че ли. Надявам се да изиграем един добър матч и да оставим едно удоволствие на хората. Според мен така статуса на работници на обществото там в Дортмунд кара хората са сплутени и Боруся Дортмунд е като една идея на всички тези хора. Именно това сплутява целия град и целият окръг около Дортмунд в тази идея. Това показва само по себе си всеки домакински матч. Имаме 80 000 на стадиона. Имаме 50 700 месечни абонаменти карти, нов рекорд на Европа, продадени за сезона. Според мен така феновете стоят плътно зад клуба, въпреки че напоследък така не показват някакви резултати, но надявам се сега вече съм там да помогна с каквото мога за целите на отбора. Не, аз съм играл само веднъж там, защото по така стечение на обстоятелствата отбора на миньори спадна във втора лига и така нямах тази възможност да играя там, но според мен идеята и в двата града е сходна. Става въпрос и в Перник, така хората са работни и общо взето това е нещо, което ги радва футбола там. Но за други прилики не може да се говори въобще. Ами, защото така малко прави необмислени постъпки понякога. А и срещу едни футболисти, които имаме ние, става просто технични и умни. Мисля, че много лесно може да си скара. Както на матча. Разбира се. Според мен, без значение на кой стадион ще играем, ние трябва да излезем максимално мотивирани и концентрирани за тази среща, защото така мисля, че с класа превъзхождам отбора на Черна гора. Според мен не трябва да обръщаме внимание на кой стадион, на какъв терен си играе. Какъвто е за нас, такъв ще бъде и за тях. Става въпрос. Всичко си зависи от нас. И това все пак е бивши Югославия, доколко. Да. Бивши Югославия школа. Всички знаем какви футболисти имат те и какви са имали преди. Това, че в момента страната им се казва Черна гора и за мен те си все още сръбски футболисти, не искам да обида никак по този начин, но всички знам, че сръбската школа беше и продължава да бъде една от най-силните школи. Имат навсякъде футболисти във всички големи отбори. Така че въобще това, че едно момче на 19-20 години прави някакви неща в Фиорентина, мисля, че въобще не трябва да обръщаме внимание. Става въпрос дали ще му позволим тук да прави такива неща срещу България. Поред мен това не трябва да се допуска. Става въпрос за това, че аз идвам от, по-точно отидох от Котбус Енерги. Да, където беше отбор като Боруся Дортмунд. Това все пак не е крачка напред, това е по-скоро като един голям скок напред. Разбира се, че имам нужда от малко време, това ми каза и господин Клоп, че ще ми трябва малко време да свикна с обстановката, въпреки че аз не мисля по този начин, но след като той така преценява, че това е най-добре за отбора в момента, нека така да процедира. Аз се чувствам в много добра спортна форма, здрав съм, което е най-важното и продължавам да се боря за титулярно място там. Това, че се не мисля, вече е тренирал само на националния отбор, добре ли е за вас? Според мен той е професионалист, показал го е, че се справя навсякъде добре. Според мен
не мисля, че ще има някаква корена разлика в, в отношението му в, в отбора в момента. Ми разбира се, не излезах много млад, на 23 години бях. Други момчета имаха възможността да излезат много по-рано и според мен колкото по-бързо и колкото по-рано отидеш в един отбор, където се работи по правилен начин, където те възстановяват по правилен начин и където мисленето е съвсем различно от тук. Според мен това е пътя и шанса на един млад футболист да стане голямо име, защото все пак България сме го доказвали, продължаваме да го доказваме, че имаме абсолютно във всички спортове страшно много талантливи момчета. За жалост повечето от тях стигат максимум до юноши и старша възраст и след това приключват с спортната кариера. Не знам защо се получава така. И според мен най-неправилното е, че всеки си мисли, че това, което той прави, е правилно. Според мен точно това е най-голямата грешка, защото всички знам, че все пак в България имаме 8 милиона специалисти по футбол и абсолютно всеки прави нещо по-добре от другия, примерно, който ще им помогне в това, че ще играят футбол наистина. Става въпрос с големи отбори, винаги си играят по-лесно, по-хубаво, по с едно самочувствие, с едно усещане за, за самата игра. Това е най-хубавото нещо. Че е добре за всички момчета, които ще вземат участие, за по-нататъчното им развитие. Става въпрос като самочувствие, като усещане на обстановка, като отидат на другите стадиони в Европа, ще бъде много хубаво за тях. Желаем успех и на двата отбора.